Пренапиши вътрешния си речник, затвори очи за момент. Представи си, че някой ден ще трябва да говориш на най-близкия си човек така, както говориш на себе си в главата си. Ще му кажеш ли, ти си провал, когато сбърка? Ще му напомниш ли, че не става за нищо, но когато се опита да направи нещо ново? Ще го наречеш ли смешен, глупав, жалък? Ако не изглежда добре или не се чувства достатъчно силен, няма да го направиш. И ти го знаеш. И тогава идва въпросът, защо правим това със себе си? Ние не осъзнаваме, но носим вътре в себе си речник, вътрешен език. Този език се е оформил през годините от родителски фрази, училищни подигравки, социален натиск, травми, сравнения. И без да се усетим, започваме да го използваме автоматично. Мислим, че си говорим реалистично, че просто се отрезвяваме. Но в действителност се саботираме. Ставаме жертва не на това, което се случва навън, а на това, което се повтаря вътре. Думите, с които си говорим, изграждат нашата вътрешна реалност. Те не са безобидни. Те са команди към подсъзнанието, които се повтарят отново и отново, докато накрая се превърнат в идентичност. И точно там е силата. Тъй като този речник е бил създаден, той може да бъде пренаписан. Започни с малко. Хвани себе си в момента, в който кажеш «Аз не мога». И замени с «Мога да се науча». Когато чуеш в главата си «Не заслужавам това», превърни го в «Аз съм достатъчен още преди да постигна нещо». Няма нужда да си перфектен. Има нужда да си осъзнат. Пренаписването на вътрешния речник не е фалшива позитивност. Не става дума за това да се убеждаваме, че всичко е прекрасно, когато не е. Става дума за това да си изберем думи, които лекуват вместо думи, които ни натискат надолу. Да говорим на себе си така, както бихме говорили на дете, което обичаме, и с времето това дете ще започне да вярва в себе си, ще изправи глава, ще се движи напред с повече доверие, с повече спокойствие, с повече яснота. А сега искам да те поканя на малко предизвикателство. Спри видеото след края и напиши в коментарите една дума или фраза, която често използваш срещу себе си, и нова дума, която искаш да сложиш на нейно място. Може би твоята трансформация ще бъде вдъхновение за някой друг. А може би ще разбереш, че не си сам, че много хора водят същия вътрешен разговор и също търсят нов език. И ако това видео ти даде нещо, дори и само един момент на осъзнаване, натисни хареса и абонирай се за канала и чукни камбанката, за да не изпускаш следващите теми по пътеката към себе си. Нека продължим това пътуване, с повече обич, повече думи, които изграждат, и с нов речник, който да носим със себе си навътре.